Отиваме първо към Велико Търновско. Бум на заразени, забележете, с чревни червеи. 26 души са диагностицирани само за седмица в Горнооряховско. Какво всъщност означава това заболяване? Заразно ли е, опасно ли е? Търсим всички тези отговори на живо сега, именно от колегата ни Мартин Георгиев, който се захвана с темата. Здравей! Здравей, в Горна Оряховица сме с доктор Борислав Генчев, който има пряк поглед до Горнооряховската болница за тази тема. Сега, заразно ли е, опасно ли е, какви са тези червеи? Изведнъж много странно ни прозвуча това, като видяхме съобщението на РЗИ. Малко не е подадена адекватна информацията. Трихоцефалозата и ламблиозата са заболявания, които ги има отдавна в нашия регион. По-скоро те са разпространени повече в страните с субтропичен и тропичен климат. При нас се срещат много по-малко, но известни са като болести на мръсните ръце. Субтропичен и тропичен, пък ние сме в средата на зимата. Разгарай. Така е, но ако реално се направят изследвания на по-голям контингент лица с съответните оплаквания, мисля, че биха се открили на доста повече хора такива заболявания, но това е свързано основно с доста средства и най-важно с оплаквания. И двете заболявания се предизвикват от паразити. Ламблиозата е от едноклетъчен паразит, който е доста малък, но се засела предимно в тънките черва, и то горния им отдел, и предизвикват съответно. Трихоцефалозата е също паразит, който е по-голям по размери, но той се заселва най-вече в края на началото на дебелото черво и края на тънкото черво. Оплакванията, които предизвикват, са общо взето едни и същи. Интересно е, че те се срещат много при затворени колективи, детски градини, в домове и хора, които комуникират повече помежду си и има грешки или пропуски в личната хигиена и в общата. Да, такива са съобщенията в домове за стари хора. Да, но трябва да се отбележи, че и във водоемите, в недобре прочистена вода, ако се правят изследвания, също се намират вегетиращи форми на двете заболявания. Опасно ли и заразно ли е това? По принцип, ако човек спазва нормална лична хигиена, мисля, че не би трябвало да се заразява с такова заболяване, но особено при децата допускат се пропуски. Но има и нещо друго. По принцип, заболяването атакува хора, които са с компрометирана имунна система, хора прекарали някакви други тежки заболявания, такива, които са прекарали тежки коремни операции или сърдечни операции. Пак симптомите какви са? Какво усещат? Значи, симптомите са най-общо казано оплакване от гастроинтестиналния тракт, метеоризъм, така нареченото куркане на червата, болки в дифузна болка в целия корем, която протича като колика, а не постоянно, смущение в дефекацията, по-скоро редки изпражнения и понякога доста неприятни намирис. Това е един от признаците. Ако се появят такива симптоми за по-продължително време, желателно е пациента или болния да се обърне към личния лекар или към колега инфекционист. Диагностиката е елементарна, по два начина се извършва. Или се взема кръв венозна да се установят антитела срещу съответния причинител, или се взема фекална маса и се прави изследване на фекална маса. Хигиена и диета, така да ви разбирам. Това е най-важно. Това са заболявания, които са масово разпространени в страните в Средиземноморието, Индия, Индонезия, тия, които са с по-топъл и по-влажен климат. При нас по принцип също се срещат, но много по-рядко и в много по-малко случаи. Не можем да ги отхвърлим. Трябва да отбележа, че не е нещо страшно. Лечението е елементарно. Медикаментите, които се използват, са налични в аптечната мрежа. Използват се и за много други заболявания. Това са химиотерапевтици, антибиотици. Действат доста добре. Лечението продължава, да кажем, около седмица до 10 дни. Не повече, и то при доказан причинител. Не бива да при всяко едно оплакване, от подобно оплакване от страна на стомаха, човек да започва да провежда такова лечение, грешка ще бъде. А това, че е тук в Горнооряховско, където си намираме, са тези данни,
означава, че е имало повече тестване. Тоест, не е проблема, че има някакъв бум точно тук. Не бих казал, че може да се говори за епидемична обстановка или за бум, или тъй. Ако се направи едно скринингово изследване на хората, особено на хора, които са в колективи някакви, и отделно при хора с компрометирана имунна система, прекарали някакви коренни заболявания, при много от тях биха се открили подобни паразити. Има и много случаи, когато се стига при нормална имунна система, добро състояние на организма, се стига и до самоизлекуване, без да се развият клиничните картини. От колегите инфекционисти може да кажат, че обикновено около 10% от случаите заразените развиват клинична картина, която ги кара да потърсят лекарска помощ. Повечето хора не получават някакви оплаквания, които да ги накарат да отидат на лекар изобщо. Благодаря ви за този консулт, доктор Борислав Генчев. Както разбрахте, нищо страшно, поиначе звучащата страшно тема за стомашни черви. Благодарим ти, Марти, за тази информация. Мартин Георгиев от Горна Оряховица.